Алкимиста препоръчва Sun Edition. Не просто SPF, това е сияние. Нека започнем с Sun Milk Drops. Слънцезащита от ново поколение. Ултралека текстура, невидима върху кожата. Широкоспектърен 50 фактор защита и нежно озаряване. Без аромати, без запушени пори, Reef Safe и напълно подходяща за чувствителна кожа. Освен UV лъчите, защитава и от синята светлина. Това е скинкер продукт, който работи с ритъма на кожата ти, за да отключи нейната естествена устойчивост и блясък. Продължаваме с Lerub SPF 30 All Day Sunscreen, луксозна грижа, вдъхновена от Средиземноморието. Изключително приятна формула, без слепка филм и бели следи. Само усещане за мекота, комфорт и свобода. Нанеси, размажи, наслади се, повтори. А след дълъг ден на слънце, хидратиращата маска от серията е задължителна. Тя хидратира, успокоява и ревитализира кожата за нула време. А този месец има специално предложение – минус 15% при покупка на 2 продукта от Sun селекцията ни.